Здравейте, приятели! Аз съм Николов от Арена ди Сердика. Поредното ни 5-звездно приключение, 5-звездно преживяване, което ни най-малко не е с минусов знак, обратно с плюсов знак е. Отново сме с 7 дни сила за успех и имам щастието да кажа, че все повече и повече българи се запознават с лидерска система, която е създадена в България. Това е Made in Bulgaria, направена е за българи и е изключително ценна, стойностна, синтезна, практична, бих казал утилитарна. От една страна баланс между елитно, гоним лидерство, което означава естествено по-малък кръг от хора, които обаче са отдадени на успеха, отдадени са на саморазвитието. От друга страна утилитарност, да имаме конкретика, да имаме прагматичност, да имаме приложимост, използваемост на всеки един от инструментите, т.е. ние имаме да се научим да ставаме добри. Отново в нашия типичен експресен стил, блиц стил, изключително вълнуващо е да видиш как хората излизат от старите си рамки, как излизат от блатото си, как работят за собствената си нова среда, нов успех, да виждаш новите звезди, да виждаш хората, които се отпускат и все повече и повече позволяват на успеха, който са да се проявява. Специални благодарности на нашите спонсори, онези, които купуват спонсорски билети за другите и правят така, че тези, които са в по-трудно положение в момента, да могат да си позволят да участват в такива 5-звездни събития. И разбира се, на нашите диаманти. Диамантите са тези, които имат своя първи ред и съответно са близо до водещия, имат възможността непосредствен контакт, да имат с нас и да работят в, нека да кажем, в близка дистанция, активно. Някои го могат, други не. Пожелаваме на тези от вас, които вярват в успеха, да бъдат заедно с нас. Заповядайте на подиума, заповядайте в публиката, доведете приятели. Направете това нещо да работи за повече хора. Вярваме, че ще успеете 100%. Аз съм Николов и ви очаквам. 9 юли е следващото ни събитие. 19:25, Арена ди Сердика в центъра на София.